сега? Не се вълнувайте. Това, което искам да кажа, е последното ми стихотворение "Село" и го правя в чест на това прекрасно момиче, което снима, Гергана. Благодаря. Село. Защо не може всеки селски двор да има за комшия дворна църква? Слипа, в която свети метеор, и две пчели ще се родят тепърва. Защо не може бялото козле да скочи чак над кръстовете сини и там в листата Божи да расте между крила, с които е роднина? Защо не може... Тук го забрави. Един момент, сега ще се сетя. Тъмън да мине рейс. Да. Защо не може тежкия самар да се прости със своето магаре и светещия в шипките олтар с връбците за любов да разговаря? Защо не може детският език да стане задължителен и вечен и кучето с глава на романтик да броди между призраците вечер? Нима не може. Трябва шепа сняг и шепа слънце, за да се измием. Кристален щъркел е подгънал крак и в клюна си останалото крие.